Шокуейвам, отзаде. То го убивам. Помня го сбити го. Мерси. Bracia begam колкото мога. Дай, бегай. Моля те, гив. Бандаж. Hello there. Дропни на. И аз го мислях. Хилвай, всички бандажи за самятка места. Мале, те се бият точно пред нас, брат. Стига. Бегай, успяхме, бе. Обърках се бутона пак. Да го иде, Тандара. Виж, добре чай. Я дай пак, бе. Я дай пак. Я дай пак, бе. Аз няма как да го... Ма някакъв използва скромува да го има. Хуа, ето, връщам се. Чао, бра. Look at this dude. Wait till you see the no. Green, what's your problem, Green? Аз съм не искам. Нищо. Киднав. Флашвам. Никой. Мой тук един. Преди. Брат Коста, къде е това маняк? Чакай, не имам бомбата. Къде си бомбата? Е така, оф ангъл. А не, тук няма е така. Там е някъде. Изгръзай.